Город Варкица. Ваши аплодисменты. Поддержим наших участников, поддержим наши команды. Приглашается команда теоретического. Сюда пригласили бороться за клуба. Они прилетели. Встречала дорогие, красиво, приятно. Они попили, поели, полежали еще на Вот что значит да имаме български корени. Всички пари начало пукахме. Учили скорцем, тараклия. Так, какво забравя? Не е тараклия. Ну и кстати. Капитана ни пъти. Селектор. Ай, пих кафе охмелинта има на рами тукашната жандармерия. Ми казаха, че мязам на пърч и ме накараха на 200 км от Тараклия. Ето на нищо не мяза. Канцел той стана. Халис. Ну, слава Богу, аз съм канцел Гърси. Тараклия, майко, какво толкова провали? Дръм, Чувчи ли то? Да, още път? дръм, дръм. Хайде едно. От корка знаем луплански, бе. Той, чакай, по-ми чудно е той. Дръм. Аз мям, че разбрах, бе. Ниси от Тараклия, тук се носиша български, знае, так за това ще не ти мисли. Let's go! Let's go! По всичкия свят има криминал, но в Твърдица се показва наопаки криминална твърдица. Ало, дъщеря у нас имаш 24 сахатя, сега да вземеш девата им кувани кофи, да напълниш там бистро вино, да ги насвежиш до дома, чак тогава ще я видиш. Разбрали, ма? Чуваш ли я, парен? Ако дъщеря ми ще падне един косъм, Ай, Чичо Генчо, не се е досве. Сашо, ти ли си, бе? Амчи, да. какво става, туше? Как баща ти, бе? Амчи, как да ти кажа, работя, пие, както му е роден. Ти как си, Чичо Генчо? Също нормално. Передай много здраве от мене, Ай, добре, Чичо Генчо, от тебе се да е много здраве. Ай, чао, лека вечер. Дъщеря ми, бе! Тараклия очень красивый город, има много специалиста, но Твърдица също има с кого са пхали. Твърдишка парикмарска, златна рибка. Ну как? Може сначала ще ме питать как да му острижете? Халисян. Здравейте, сядайте. Как да вас стрига? Чи виски подравнять горе. Ага, виски подравнять, горе мал. Что с дубкой, где созет? Если на гости не спал. За кого?
еще знают, что българцы любят да пият. Ей, той играем, ей! Българи, но угадай мелодию. Та-да-да-дам! Та-да-да, та-да-да, та-да-да. Та! Законе хлопачева, сволочи! Добър вечер на твърдица! Нисни пак би свет, той не нищо ново. Момчи, хай начинаме. Отбирайте категория. Пумадум! Дискотека 80-х. Ну, по мустаце беше понятно. Дискотека 80-х. Relax, take it easy. Тука. Что той песня 2007 год? Ну, ти си най-умният тук или който, но нормално ли до сега се общавахме? Чакай, тук какво забравя? Хон за раунд излезе. Че до вас кой ще е секня? От друга страна, Зиша трябва да се дава втори шанс. Трябва да реши. Все долу, хайде, все долу! Накрая искаме да закончим с слата на съвременни български твърдишки пър. Follow me!